Може би с изключение на последните голи, които паднаха в края на матча, може би нямаше да изглежда толкова тежка загубата, но отговаряше ли играта на поне отчасти на това, което искахте, или нищо не се получи? Отчасти отговаряше, да. Аз също така смятам, даже вече го казах и в субликаната на момчетата, ако матчът беше завършил без тия два гола, щяхме да говорим други неща и други изводи да си правим. Но, съжаление, футболът е някога е много жесток. Трябва да се внимава и да се играе сериозно до последния сезон. Иначе смятам, че започнахме с прекалено голям респект матча до 2 на 0. След това вече заиграхме добре. Второто по време, по-голяма част дори, стояхме не лошо, но чисто индивидуалните качества на футболисти на ЦСКА в момента са по-добри от нашите и много такива индивидуални двубои, като че ли решиха, плюс тия грешки, за които ни видиме. Ще имате ли потенциал като отбор да станете повече отбор? Виждате ли го този потенциал или ще трябва още доста време? Не знам дали знаете, имаме 4 човека от миналата година. Излишно е да се казва какъв отбор се гради. Ако аз за момент само не виждам, че можем да подобрим този потенциал, няма да останем, няма да работим просто там. Но аз мисля, че и трите мача, които преди това, които бяха, се показахме поне като отбор и трябва да продължаваме така. Конкретно за днешния матч ЦСКА по някакъв начин излезе ли по-различен? Нещо по-изненадващо направиха ли? Саша Илич каза, че може би това е най-силният им матч под негово ръководство. Да ви кажа честно, в детайли не мога да говоря за ЦСКА. Лично не смятам, че нещо по-различно направиха от това, което ние сме очаквали. Въпросът е в така, индивидуалните качества на футболистите, с които разполагаме. Доста тежък резултат в началото на изграждането на този ваш отбор. Това може да повлия по някакъв начин на учета. Значи, това е много интересна тема и аз я коментирам много често и открито пред футболистите в съблеканата. Сега ще си позволя и пред вас да си кажа мнението. Ако в футбол специално е много тежко да се дигне след такъв резултат, но ако пък сега тръгнем да говорим за навеждане на глави, за дигане на глави и за дигане на момчетата, значи тия момчета не са тия, които сме търсили. Португалецът рука не беше в групата. Чисто физически готов ли е лека по лека да влезе и той вече в игра или документален е бил проблема? За последното ви ново попълнение. За кой мач говорите? За днес. Ви не сте били на мача, нещо сте се объркали. Той малко поигра. Добре, извинявам се. Господин Хубчев, тази седмица взехте още ново попълнение в лицето на Рука. Може ли да се очакват още нови попълнения в Барои в следващите дни? Защото самия вие сте казали многократно, че все пак с оглед финансовия потенциал, с който разполагате, това е отворен процес. Даже се чуда дали да го обяснявам това вече. Ние, треньорите и мисля, че и хората, които работят в Бюро в момента, а сигурен съм и футболната общественост в Стара Загора, са наясно каква е ситуацията. Ние разполагаме с определен бюджет и на базата на този бюджет трябва да направим така, че да имаме отбор, който да се представя добре. Никакви други очаквания няма. И не искам да говоря за бюджети и за подобни неща. Не е моя работа. Колко важни са следващите два мача за развитието на Берое, с оглед това, че са домакински срещу Черно море, срещу Ботев Пловдив, дават възможност да играете като домакини и в същото време да работите с тези играчи? То, без значение, че двата мача са вкъщи, ние по принцип така се процедира в футбол. Мачовете си идват, обаче ти си продължаваш да си работиш седмица за седмица. Процесът е малко по-дълъг. Вие специално съм сигурен, че знаете, че
за разлика от някои колеги, че имаме 4 човека от миналата година, ясно е, със всичките неща, които правим. Аз смело мога да кажа, тук застанал съм пред вас, и да кажа, че момчетата се влагат максимално в тренировките, но за да се направи отбор, някои казват 2 години, други 3 години, ние искаме за 3 седмици да сме готови, при положение, че много от хората дойдоха и по-късно. Нещо друго обаче, ако някой от вас знае, моля да ми каже, аз друг път, освен повече тренировки или по-концентрирани тренировки, не знам за изграждане на отборите, че там сме се концентрирали и трябва да гледаме да свършим нашата работа, ако се може по-бързо, при тия условия. Това, че излядахте тази вечер срещу ЦСКА с трима в защита, може ли да повлияе на това, че да повлияе на играта, която демонстрирахте в дефензивен план, на бързия гол, който допуснахте, или отдавате на друго пропуските в защита? Не. Значи тактиката всеки тренер си я прави според хората, с които разполага. Аз смятам, че беше правилно това решение. И ще си позволя каквото имам като забележки или каквито съжаления да ги коментираме с футболистите, но смятам, че на моменти след втория гол имах предвид по края на полувремето и така доста голяма част от второто полувреме не стояхме чак толкова. Благодарен колега. Рука ще играе.